Сега към акварела се върна след това, тия 4 години. И ми беше пак много трудно, но много трудно, не мога да разбера защо. Докато сега вече няма някакво значение. Сега където идва. Ето сега, пипна акварел, светло масло, никакво значение. Те са малко противоположни техники, защото изграждането на маслото е от тъмно към светло, докато акварел от светло към. Не можеш после да поставиш светлото. Може да измиеш, но то не е характерно. Начина на почване не е. И затова всички тези, всичката тази гъвкавост, всичкото това нещо е не само благодарение на своята мотивация, собствената мотивация, защото собствената мотивация те кара да работиш. Независимо от това дали ще продадеш, независимо дали ще участваш в конкурс, защото конкурсът си е също много сериозна мотивация. Ако ти не трупаш работи, за да можеш да си избереш постове, защото особено с акварела е много необходимо да си натрупаш, пък и те не вземат много място. Вече с рамкирането е друг въпрос, но точно тези форми не желаят никакво рамкиране от нас. Кажеше най-много да си платим рамката, но поне не желаят от нас тази, да сме рамкирали всички неща. И стига се до този период, в който те канят, благодарение на това, че сме свързани с социални мрежи, това, че познаваме вече много хора, да те канят от пленер на пленер. И вече като си на такива пленери, там времето винаги е много готино, защото си сред колеги, ти не си ни за готвене, за чистене, за нищо, само си рисуваш и си гледаш. Сега има най-различни. Например, аз съм била и на пътуващи пленери. Била съм и на стационарни. Стационарните може да свършиш наистина по-добра работа като художник, но пък от друга страна за бъдеще не си така зареден. Защото ако видиш чудесни места, тези чудесни места, скици, снимки, после може да си правиш колкото си искаш. Сега, два такива пленери имах, по случай 165 години беше, какво беше, и 135 забрах вече, от освободителната война. Но въпросът е, че беше свързан, това беше и 8 година, значи не знам колко е било. Но беше руско-български пленер и имаше още тук там е някой за цвят от друга държава. И бяха организирани всяка вечер на различно място да се спи, на различно място да се рисува. То нямаш много време да рисуваш, защото докато се преместиш, примерно. Но бяхме по пътя на точно на руско-турската война, боевете както се става. Едно след друго, на всички тия места. Даже бяха ни, на турщици бяха ни осигурили с костюми да ги рисуваме на място. Което също беше много приятно. Доста се така пищисахме, за честно казано, защото в един момент усещаш, че нямаш време. Това пленер е около 2 седмици, обаче ти нямаш време да направиш ни една ясна работа. Случи се така, например, на едно място имахме време да рисуваме в Пловдив, къде беше Беленика. Но бяха заковани прозорците, не можеш да ги отвориш. А ние работим с масло и на климатик с масло, просто беше велико. Но истината е, че направих аз лично много хубави работи. Наистина много хубави работи. Правихме изложби след това, големи платна, защото ни бяхме тръгнали с много големи платна, ни бяхме осигурени, а пък и искахме такива. Портрети дори, неща, които бавно се правят, но тогава не знам, някакси заряда е такъв, че го правиш наистина доста бързо и ефективно. После, след това направихме и Валерия Академия изложба, направихме и на Стара Загора, защото и оттам идвахме. Наистина много изложби. Дори тук се правиха няколко. Бяхме даже с внука на Верещаги, което също беше много интересно. Той не беше типичен скулптор, но правеше неща. Интересен пленер, но нали, това беше зареждащо от една страна, изнервящо, защото накрая в Банско не е много в тази конюнктура, нали, на Руско-турската война, но все пак накрая имаше малко Банско и там успяхме да направим по-сериозната част от картините и много сложност. Сега искам да направя връзката с последния пленер, затова казвам, значи ето тогава
2008 година, а сега 2016-та, цели 8 години след това, съм пак на пътуващ тренер. И то в Албания. Посетихме страхотно много места. Акварела наистина е нещо, което се прави по-бързо. Това е добре, но от друга страна моята техника мокро-мокро е много трудно да се прави точно в пленер. Спрем открито на слънце, защото изсъхва моментално. Направих все пак една, успях, не всъщност две, но едната стана според мен. Горе-долу. Но после се наложи в хотела да ги правя, за да стане нещо като хората. Но посетихме Охридското езеро от страната на Оградец, посетихме Тирана. Бяхме и на най-голямото в Балканите, на Балканите езеро. Забравих точно кое беше, но много изключително езеро. Просто там, защото е свързано с планини, с камъни и всичко е толкова красиво, наистина много красиво. Бяхме и старинни градчета, които просто, ако е човек малко по-дебел, няма и да може да мине през улиците. Много интересно. Значи при нас така ги подновяват къщите, че една стара, една нова, нали, в нашите хубави градове стари. И в Созопол, и в Несебър, нещо не е всичко така по този начин. А там всичко си е, все едно е тогава, само че варосано. Нещо такова. Много. И те първо оттам можем да рисуваме. И хубавото е, че е дивно. Няма тая... Това толкова съзнателно присъствие на човека. Поне мене това ме вълнува, защото другите имаше хора от Китай, от Малайзия, от Индия, имаше естествено от Албания, Италия, Франция, много така, наистина, много изведени автори. Един от които беше куратора на Шенжен. Това биенале, дето ви казах колко е най-голямо света, най-хубавото. И той беше дошъл. Благодарение на това отношение, наистина направихме много хубави неща, въпреки, защото това е една седмица време, като ходиш на 5 места, просто никакво време не остава. Пак направихме доста хубави неща и тепърва ще има изложби, тепърва ще има изяви оттам. Така, за тези неща специално участвайте колкото се може повече, защото това те разчупва. Гледаш, примерно, един работи по един начин, друг работи по друг начин. Един прави чудесни портрети, друг прави чудесни ситискепи, градски пейзажи. Други са страшни пък на природата. И мачката врагите, съчетанието на които е по някакъв специален начин, такъв, какъвто те прави различен от останалите. Това е твой почерк, това е твой дъх. Някой пипа едва, но друг е много категоричен, някой е много ярен, друг е много обран. И всичко това помага вие да откриете вашето, защото вие трябва да сте себе си. Това е основното. Вие трябва да покажете себе си. Но това себе си е, може би, дълбоко скрито още. Техниката, това са медията, която може да открие вашите възможности, вашата душа, вашето себе. Защото вие, доколкото разбират, всички искате да сте художници, ако не сте вече. Аз просто не ви честно казвам. Но който е изграден художник, той вече си има своето себе, своето изчитане знак, независимо с каква техника ще работи. Сега може да работи с акварел, може да работи с глина, може да работи и може и коли напред, пак ще се усети неговата енергия. Така че аз мисля, че основното е да откриете себе си, но за да откриете себе си е нужно да минете през школата на живота, не само школата на университетите, не само школата на гимназиите, специализираните. Нашето образование, честно казано, аз много го уважавам. Смятам, че все още има класическото образование, което сега свят почва да се развива. Сега в Русия има все още много класическо образование. Академията на Глазунов е абсолютно класическо. Там пък не можеш да мръднеш пък нататък. Като не завършиш, трябва да си абсолютно класически. Това също лично аз не го приемам.
Лично аз не го приемам, защото един художник, който свършва примерно на 24-5 години, ако до тогава не се е разчупил да може да възприема и модерно и всякакво и не е намерил своя почерка, само копира някакви други художници, много трудно после, много страхливо би минал към своето аз. Сега за художниците никога не е късно, разбира се. Защо трябва да минеш през толкова мъки, за да намериш себе си, а не докато си млад ти е много лесно да опитваш да се търсиш. Защото, примерно, жените минават и през майчинство, това майчинство им отнема много енергия, много внимание. Трудно е да намериш себе си по време на отглеждането на деца, по време на майчинство. Така че това, което ми се иска, особено младите хора, колкото може по-бързо да намерят себе си. Намерите ли себе си, тогава ще ви е много по-лесно да следвате тази линия. Може да правите вече всичко, дори да имате бебет малко, дори да работите нещо друго по 8 часа. Няма да ви пречи, защото вие вече имате представа какво можете, какво ще направите. Ето както на един пленер. Ти, дет се вика 8 часа си злед в пътувания, в гледания и трябва да си направили, примерно, 10 на работа, примерно, или колко там. Как ги правиш? Ако знаеш как да ги направиш, може да ги направиш и за много кратко време. Това само искам да кажа. Когато знаете какво искате, когато знаете как сте, когато имате пред себе си някакви желания, примерно тук да участвате, там да участвате. Сега, пак не говоря, нали, моята лекция не е за комерциалното въобще. Комерциалното може да мине заедно за сега. Истината е, че с нея сме говорили с колежката, че това все пак е финансова академия. Трябва да мислим за пари. Но моят професор, който вчера, той всъщност е рожден вчера, Бог да му прости, му чествахме 100 годишни в академията. Днеска ще има изложба посветена на него в градската библиотека, ако искате минете. Също течат и изложба рисунки в галерия Академия негови. И горе пък има и мое участие. Аз съм му направила портрет в 18-то ателие, в същата сграда, която е централната червената, с негови хора, които се рисуват за него, ученици или хора, които са нарисували нещо за него. Това е в ателието, долу са негови рисунки, не картини, но той е изключителен. Това е просто където да го бутнеш там. Той е просто освен живописец, акварелист, оформител на книги, плакатист, всичко въобще, което е свързано с изкуство, само скулптор не съм можел да прави, но бяхме много близки. При него, всъщност, аз 3 години съм ходила на консултации. Не ми е взел нито една стотинка на никой от тези, които е правил консултации. Сега противно на Академия Карл Гата, всичко е с пари, аз казвам, ето, той не ми взе нито една стотинка на никой от нас. Защото може би бяха такива времената, но от друга страна той за какво да ги взима, след като той много повече за това време можеше да спечели от това, което беше като поръчка. И след това е казала на съпругата си, аз се уча от тях. Наистина той много обичаше живота, професията си, обичаше интересните хора, уважаваше ги. И той казваше така, станете добри професионалисти и парите ще идват при вас на пръсти. Така че това и сега въжи. Наистина това и сега въжи. Трябва да направиш подходящите стъпки, разбира се. Но за да станеш добър професионалист, част от стъпките са да участваш в всичко, което смяташ, че е за участие. Сега има неща, които са уж свестни, а се оказва, че са абсолютно само за да спечели някои от тези, които го организират пари, са на ниско ниво. Но все пак и това би ми научило. И участие в такъв форум би ми научило на нещо, за да не участваш в такъв пост. Човек се учи. Сега, аз честно казвам, почти не съм участвала в такива, защото
почнах сериозно да участвам в момента, в който станах представител на тази световна асоциация и от тук нататък ние, понеже уважаваме себе си и не можем да си позволим да направим нещо, което е в ущърб на участниците от други страни или на нашите питомци, затова не го правим. И затова може да се разчита на колегите, на мен и така. Сега всичко се случва, може да се загубят пратки, всичко е възможно. Това вече требееш. Но това, което зависи и което може да се направи, истината е, че до сега почти няма загубени. Не, всъщност няма загубени пратки, но има примерно някаква забава. Учим се и правим така нещата да заобикаляме правила, които могат да се заобиколят, да заобикаляме митници, защото ако обявим съответната стойност, не загубим от всякъде. И така, защото те после се връщат и тези работи, някои от тях може да се продадат. Да, нека. Това е, така се прави. Сега в тези форуми също нещата са с цени. И възможно е и да се спечели, но това е пак дълъг процес. Аз искам всъщност да споделя едно изявление на Иво Сава. Това е един художник, който сега е нашумял, наистина. Акварелист. И той ми каза, че преди 4 години или преди малко години така стана на една вечеря наша в Урбино. Се дигнаха тостове и той дигна тост и каза за това, че той е бил никой преди няколко години и е бил на един такъв форум в Турция. И в момента, в който разгледа обстановката, видял майсторите и всичко това, се обещала на себе си, че ще бъде някой. И действително той сега е някой. Не е много трудно, когато името ти се вижда в такива каталоги. Аз това смятам, че това е хубава инвестиция в името, която може да е заедно с останалите по-комерциални участия и по-некомерциални, които са изложени в България. Форуми в България има също, които също не трябва да се минават. Сега другия въпрос е, че тук в България специално пък е друг вкус, съвсем други неща. Значи там едно се харесва, друго се харесва и трябва да се види такова. Сега такава линия. Това не значи, че е лоша. Всъщност повече арт неща, много малко комерс трябва да има тук за българските конкурси. Нищо не трябва да е свързано с комерс. В момента, когато е комерциално, веднага нравя. Докато има в чужбина най-различни. Примерно сега участвах в едно в Тайпей, в Тайван, което с масло участва, което селектираха ме за изложбата. Там са по-реалистични и не само, но предимно реалистични и по-така нарисувани неща, по-правещи впечатление неща. Това е впечатление като нещо по-интересно, по-сюрреалистично. Така, по този начин са. И смятам, че всичко свързано с конкурсите, участията, независимо дали е в чужбина или в България, трябва просто човек да си направи една сметка, да си каже къде е най-добре да участвам. Да има информацията, разбира се, за това. Значи, Фейсбук е едно много добро нещо. Може да даде чудесна информация за това и да си решите. Значи, тук ще се опитам, там ще се опитам. Ако ме селектират, добре. Хубавото е, че в много от случаите не плащаш преди да те селектират. Поне в нашата организация е така. Това е добре. Просто пращаш снимки, съответно документи и те решават, ако те селектират. Така беше и в Словения. Беше така сериозна селекция също. Вълнуващо, като се видиш дали ти е името в списъка. Това е най-малкият такъв, защото веднъж няма да има, после ще има, ако
наистина други неща. Затова също смятам, че ако вече сте си свършили образованието, не е лошо да се посещават и майсторски класове. Това доста хора са минали само с станали художници, само от майсторски класове. Това също това цял свят, особено за Кралева, го има. И аз мисля да направя нещо такова, но нека да мине сега нашия форум, който е много сериозен. Това 50 на страни, трябва сега и гостите да видим как ще дойдат, какво, къде ще ги сложим. Хубавото е, че тази година, всъщност аз не съм го искала, но съвпадна с балетния конкурс. На съвсем съвпадна. Значи на 15 откриването на балетния, 15 семинар. И благодарение само на това идва един много голям, много известен художник, Луи, който рисува предимно балерини. И той иска да направи демонстрация за балерина. Даже не беше на Фабриано, Фабриано всички най-големи художници бяха. Той реши да не бъде, но да бъде на нашето, което само може да се радваме.